Студентски град или още града на греха или студентски ад, меката на поп-фолка. За това емблематично място се разказват легенди. Как изглежда кварталът през деня и какво е да живееш там, ни разказва Павел, който вече втора година обитава студентско общежитие. Живота в студентски град за мен е една безкрайна забава, бих казал, наистина. В смисъл, освен, че живееш с още двама човека в една стая, която е 2 на 3. Имате си един гардероб, който не стига за нищо. Банята е също една обща за 3 човека. Но пък защо да се оплакваш например, от безкрайните купони, които са покрай теб, под теб, над теб, отстрани на теб и навсякъде има купони, наистина. Много е забавно. Наемът за общежитие в студентски град е 16 лева и още толкова за консумативи. От тази гледна точка, живота тук не изглежда чак толкова лош. Какво ми липсва? Храна. Наистина храна. Това ми липсва най-много. Има столове. Столовете са за по 50, 2 лева, зависи в какъвто се... Не знам защо едните са по 2 лева, другите са по 50. Но при тях яденето, значи аз по принцип бях капризен към манджа, лабава, такива неща. Но сега не, сега ям всичко. Липсват ли ти гозбите на мама? Да. Между другото много ми се яде кекс. Много. Кекс ти се яде? Кекс, да, наистина хубав домашен кекс. И хлебарки, ако може да няма, наистина. Това е доста брутално, има ги много големи. Снощи в банята намерих една толкова голяма. Избяга милата, не можах да я убия преди с чеха, защото само това ги мори. Основните неща, които липсват на студентите в студентските общежития са тишина, спокойствие, чистота и топла храна. Странното е, че явно студентите наистина са гладни и жадни, но не за знания. Парадоксално, вместо с библиотеки и книжарници, най-младия квартал в София е пълен с дискотеки и закусвални. Какво най-много обичат да ядат студентите? Дюнери и бургери, какво? Те ли правят основно оборота? Да, в принцип да. А лятото какво правите? Пак работиме, както си има пак студенти тук. Кога оборота е най-силен? През пролетта и есента. Защо? Тогава има повече студенти за това. И тъй като на студентите им липсват вкусните гозби на мама, пиците, дюнерите и бургерите са основното им препитание. Освен по храната, студентите се увличат и по модата. Неписано правило е, че не можеш да отидеш 2 пъти в един клуб с едни и същи дрехи. Чак разголени и компрометиращи не бих казала. Искат да е нещо по-секси за вечер, както всеки друг. Според мен, така повечето момичета имат стил. Това да не са всички еднакви, Вече го няма това нещо да искат да се покълъпче и да гледат една от друга, предпочитат да е нещо по-различно и по... Българският студентски град може да няма много общо с тези на Запад, но поне по едно си приличат. За местния бизнес студентите са потребители номер 1. Когато не са на лекции или упражнения, Което е почти винаги. студентите намират какво да си оплътнят времето. Не е толкова полезно, но за сметка на това е доста приятно.